Здравейте, приятели! Вие гледате Фолклорна трапеза, аз съм Каролина Дичева. В първата част на днешния брой буквално ще си оближем пръстите, защото акцентът ще бъдат старите български сладка и десерти. Подготвихме за излъчване 4 рецепти, една от друга по-изкушаващи. Ще имате възможност да видите как се приготвят почти в реално време бяло-сладко от Велико Търново, сладко от ябълки и круши от град Дебелец, кадаив от най-малкия град на България Мелник и каша с препечено брашно от Бяла Русенско. Тук трябва да уточня, че някога нашите баби са разполагали с по-малко на брой продукти и всъщност рецептите са доста семпли от днешна гледна точка, но за това пък имат превъзходен вкус. Само имайте търпение и ще се уверите в това сами. Разбира се, и днес няма да ви лишим от хубава българска народна музика. Песни и танци ще има и днес в прилично количество. И така, както се вижда, и това издание на Фолклорна трапеза обещава да бъде интересно. Останете с нас, за начало започваме с танц. За днес ви обещах рецептите на 4 десерта от българската кухня. Най-напред вижте как във Велико Търново правят прочутото бяло-сладко. Уважаеми зрители, следва да ви покажем и първата рецепта за днес. До мен вече е госпожа Йорданка Климентова. Здравейте! Здрасти! Какво ще ни представите в Фолклорна трапеза? Ами, ще ви представя тук едно бяло сладко, което малко беше изчезнало от кухнята на домакинята, българската домакиня, но сега вече се завръща. Бялото сладко екзитира от 19 век. И за голямо очудване рецептата е донесена от Румъния. И
най-напред са изпълнили, разбира се, Гавроси. И тя е патент на Гаврово. И така, бялото сладко навлиза 19 век в кухнята на домакинята. Обикновено домакините вече са се събирали световедно кафенци, не само, ами на бяло сладко и на сладка приказка. И затова бялото сладко, като влиза в кухнята, променя и битовия живот, на, особено на дамите. Вътре гавроси започват да обзавеждат своите домакинства вече по европейски начин на масите, да не са само обикновени вените сладка, а особено бялото сладко. Бялото сладко се сервира с малка лъжичка и чаша вода. Вие откъде знаете рецептата? Ами рецептата я знам от моята майка. Моята майка е учила в Елена за шивачка. Смятайте, тя е 11-та година, от кога дратира самата рецепта. И след това аз вече като станах учителка, се събирахме колежки. И особено като станах вече певица към стари градски песни, много често започнахме да се събираме, да правим бяло сладко. Добре, ако искате, може да започвате. Добре. Ами заваряваме тук 4 чаши вода. Сипваме 1 кг захар и започваме да бъркаме, докато се спути захарта. И разбира се, вече трябва тази захар да я превърнем в сироп. Сиропа, когато се свари, капката от самия сироп трябва да не се разтваря във вода. И тогава вече сиропа е готов. След това този сироп се налива в тава и започва да се бърка. Бърка се до тогава, докато побелее. Това ли е традиционната рецепта това за приготвяне? Това е традиционната рецепта. Пожелание след това може и да се украси. От кога пеете? Като ученичка още малка, но не старги. Пях в хорови, а стари градски песни пея от 30 години. Тук в Търно. Аз съм една от доенките на старите градски песни. Може би няма друга, която да е. И заради това сладкото си върви с мен, с старостта. Сладко си говорим, но нека да видим и докъде е стигнало нашето бяло сладко. Ами трябва да проверим сиропа, неговата гъстота. Вземаме лъжичката, слагаме в чиника и ето, че капката вече се задържа. Това показва, че вече нашия сироп е готов за бялото сладко. Какво правим? Заливаме бяла сиропа в разлата тава и го оставяме да изтини на температура, така че като сложим пръщето да издържа. Това значи на човешката температура. Когато стане вече достатъчно студено, ще започваме да бъркаме с лъжицата. Да стане бял. Да стане бял. Сега какво следва? Сега следва да сложим половин лъжичка лимон тузо и за аромат слагаме 2 праха ванилия. Вече сиропа ми е готов, мога да започна да го бия. Бие се само на една страна с дървена лъжица, докато побелее. Това става най-много за 15-20 минути. Продължаваме да бием, докато побелее. Няма начин, след като е спазено всичко, да ни побелее. И става много приятно, когато го завижда с гъсти, да стане също като брашно бяло. Уважаеми зрители, очевидно изисква време, докато стане готово нашето бяло сладко. След малко ще се включим отново, за да ви го покажем в готов вид. Уважаеми зрители, добихме белия цвят на нашето бяло сладко. Така ли трябва да изглежда? Да, така трябва да изглежда бялото сладко. Вече е готово. Вече можем да го сложим в съд, да го отсервираме и след това вече по желание да го аранжираме. С какво ще аранжираме? Ами, на времето се е аранжирало с шоколад, ама сега вече мога да слагаме шоколадови пръчици. По-лесно. Добре. И с портокалови корички.
бялото сладко след това вече. Е, след това бяло сладко може да почерпите 10 души. Ето сега аранжираната с шоколадовите пръчици. Ами да ви кажа, аз съм доста голяма кулинарка и особено съм голяма майсторка на питите. Меси е на пита Слънце, която обикаля целия град и всички знаят, че е пита Климентова. И имахме един куриоз и на съседка, която живее до нас, учи в друго училище и отива в рецептата в тях, при нея. И тя казва, ти знаеш ли, че днеска съм получила твоята рецепта Слънце? Ми викам, що с ми комшики не можеш да дойдеш. Да дойдеш, девич. Значи правите често и сладки, и тестени изделия. И тестени изделия. Правя много хубави орешчета с преси, които толкова сполучливи ги правя, че моята внучка, като ти дадох с кошничката, вика, бабо, с какво ще го щупя? До толкова сполучливи. Еми ето го, бялото сладко вече е готово. Мога да ви покажа, как, когато ви дойдат на гости, как трябва да сервирате бялото сладко. Добре, нека то да видим. То се сервира в чаша с вода, наливате водата, грибвате една лъжичка от бялото сладко и го слагате в чашката. Така. И да сте сама, и аз ще ви правя компания. Така. А нещо друго можем ли да поднесем с него или така чисто се... Може да се поднесе бялото сладко с сладки, с коняк и най-върви с шоколадови сладки или с направени, или с готови. Да не на празна чаша сладко. Благодарим ви много за тази рецепта. Сигурна съм, че и нашите зрители ще я харесат и ще си я запишат. Да, да ви е сладко. Благодаря. Аве море за ни, слиза зад баира, като древе страни, свири вятър с лира. Аве море за ни, слиза зад баира, като древе страни, свири вятър с лира. Те потайни, янтрала като души, носи своите тайни. И легенди слушам, нощи те потайни, янтрала като души, носи своите тайните из песен, как да разгадая. На брега на песен, в този миг не зная, тайните из песен, как да разгадая. До тук в Фолклорна трапеза чухме и видяхме една рецепта. Сега продължаваме по план и преминаваме към втората рецепта. Вижте как в град Дебелец правят сладко от ябълки и круши.
Уважаеми зрители, екипът ни в град Дебелец, тук в този съд има едни от най-полезните плодове, ябълки и круши, които следва сега да видите как местните от град Дебелец превръщат в сладко. Първо ще ви помоля, разбира се, да се представите. Казвам се Анка Николова и съм ръководител на тая прекрасна група за изборен фолклор. Нашата група пресъздава много местни обичаи, тъй като жените са с голям ентусиазъм и повече от по-възрастните знаят как точно се е правило техните баби и прабаби, и затова така точно пресъздават обичая. Паметта е жива. Паметта е жива. А и присъствието на младите наистина дава надежда. Как се казват? Аз съм Гергана Радославова Русанова. От кога участваш в читалищната дейност? От няколко години. Какво те привлече? Първо, че в читалището се запазват традициите от миналото, а това е много хубаво. Радвам се, че мислиш така. Вие как се казва? Радена Пенчева. Вие ще показвате днес. Да. Здравейте, аз се казвам Маринела Байчева и вече от над 10 години участвам в театралната дейност на читалището, както при пресъздаване на обичаи и други дейности, свързани с културната дейност. Днес ще участвате в рецептите. Казахме вече, че ще правите сладко. Да. Така. Каква е технологията? Късно есента, когато вече има по-малко плодове, остават най-зимните плодове. Това са най-късните, това са круши, ябълки, сливи. Затова ние днеска сме решили да ви покажем как се приготвя сладко от смесено от круши и от ябълки. Добре. Ето сега ще чистят плодове. Първо плодовете се обелват. След това се изчистват от семките и се режат на купчета, на дребни парченца. На круша. Хубаво е да има приемственост в нашите състави, тъй като с напредване на годините и възрастта все пак някой трябва да поеме тия традиции. Ето в този съд може да слагате готовите парченца. Слагаме вече дребните парченца. Гери, трудно ли? Да, не е много лесно, но е интересно. Интересно, да. С това жените са се занимавали. Сега също си приготвяме компоти, сладка, все още. Тук всичко си е натурално, без да е турено, без да е пръскано с пестициди. И така. Се храним по-здравословно, мисля. Какъв друг начин могат да се обработват крушите? Как по друг начин ги приготвяте? Крушите може да се сцепят на две крушата, обелена, изкарано семето, слага се захарта и се слага в тавичката във фурната, като се запекат, чудесни са. Какъв начин? Консервират ли се или са за директна консумация? Може и за директна, може и да се съхранят за зимата. Пак в буркани? Пак в буркани се слагат. Както са на половинки, едри парчета? Както са на половинки, нареждат се в бурканите и се съхраняват в мазетата. Обаче може да се сложи с лимонто, за да се съхрани, а може и с горещо слагане за печатване и обръщане за капачката и така пак си остава за съхранено за зима. Колко време може да се съхранява така едно сладко? Променя ли си вкуса, както при компота, например, ако повече от 2 години стои, вече... Повече може. По-дълго може? По-дълго време. 3-4 години може да стои един конфитюр или едно сладко. Ако няма много хора да обичат сладко, може да стои 3-4 години.
Ето още една круша. Това мисля, че напоследък мазите бързо се опразват, защото предвид и природните условия, по-малко се приготвя зимнина, с всяка година и тая суша. Но все пак намираме начин да се приготвим. Кои са най-често приготвяните сладка в Дебелец? Например, във вашата къща, от какво правите сладко? От круши, от сливи, от ягоди, от смокини. Смокините виреят ли тук? Ами, в общи линии да. Не като по морето. Изискват по-друг въздух, но доста къщи има смокини. Вече са пригодени към нашите. Тъй като предвид пак казвам глобалното затопляне, и тук вече виреят, има доста къщи с дървета смокини. Сега каква е технологията? След като се нарежат плодовете така, вероятно ще прибавите захарта. Прибавя се захарта и се слага на огъна. Ще престои ли преди това обаче? Ако има време, ще престои. Но хубаво е да престои. Първо е да престои, да се обърка хубаво и то си пуска сок и се слага на огъна. И има сега захари най-различни, по-бързо стават. Докато едно сладко около 3 часа трябва да го... Или да се пече. Да се пече, да е на огъна 3 часа около. А допълнително вода не се добавя, когато е престоял плода или се добавя? Не, аз не добавя. Не е хубаво. Хубаво е всичкото от начало да си се смеси, да си се обърка, да се пуска. Тези правила важат за всички плодове, да, от които приготвяте, да, сладко? Да, за всички сладка. Ако се случи да са по-сухи плодовете или... Ако са по-сухи плодовете, прави са сироп. Има начин. И те сухите, като се сложат, ще поврат малко, ще я се отнемат от огъна, пак ще се сложат, като истинат. Обаче пак се слагат и става чудесно пак. Няма да знаят сухо ли било, мокро ли било. Да. Докато го подреждахме тук масата, за да заснемем тази рецепта, видях, че има една купичка с ендрише, за която, да, потвърдихте, че ще използвате ендришето. Да. Колко се слага примерно на това количество, което днес приготвяме? Съотношение 1 кг плод захар, с 1 кг захар. И колко ендрише? 3-4 листенца може да се вържат и да се разходят в тавичката, и когато вече се промени цвета самото листо, значи то е вече не е годно и трябва да се махне. Обаче аромата си остава в сладкото. И още мъничко като поври, слага му са лимонтозото, то е една чаяна лъжичка на 1 кг захар. Разбърква се, разхожда се хубаво, съвместно в сладкото и насипва се обурканите и край. Това е. Да. Малко ни е трудно. Напредвате. Напредвате, да. И така, малко е трудоемко за младите, но те ще добият рутина и един ден ще приготвят по-хубави сладки от нас. Аз съм сигурна в това. Аз също. Премиерата на Гери е именно пред камерите на фолклорна трапеза. Е, малко и притеснена, да, и от камерите, но ще свикне. По-късно ще я вземем изцяло в състава и така ще се научи да не се притеснява от камерите, тъй като нашите жени са свикнали с камерите. Доста изяви имат. И в телевизиите, и по радията, така че с годините са свикнали.
Мога да потвърдя наистина, че групата ви е доста активна и с участие, с телевизионни изяви. Да, питам се периода на изолация, как мина за вас? Тежко ли беше? Както при всички, да. Много тежко беше, тъй като ние без песен не можем да живеем. Не знам за тях, но аз целия ми живот е минал от много малка пея. И много трудно ми беше, но като всяко нещо, свиква се, няма как. Дори ги срещах и те ми казваха, няма ли да почнем репетиции вече. Много ни искаме вече да се съберем. Така наложиха обстоятелствата и този коронавирус. Трябваше и ние като всички да се съобразим с правилата. Готово ли е вече количеството, което е необходимо за това сладко? 1 килограм захар, да. 1 килограм плод и 1 килограм сахар? Да, 1 килограм захар. Може ли, например, да се направи смляно, като може, за мармалад? Същите плодове, но... Може, смляно може. Кой както иска, но на парченца май най-представително. Като го видиш в буркана, как се е отсъкило, пожълтяло, пък аромат чуден, много е хубаво. С какво комбинирате сладкото? Как го консумирате най-често? Може с пържени филийки, може с мекици, може и с баница. Чинки младите най-обичат, аз да кажа. Герти? Аз обичам с палачинки. А ти? Най-вече с палачинки. Ето. Добре. Коя от вас ще добави захарта? Всичката. Тук имаме едно количество, 1 килограм. Да, 1 килограм. Захар на 1 килограм плод. Нарязан, изчистен. Сега ще пъркаме хубаво. Една нож и плува в сок. Понеже крушите са много сочни, озряли са, сладки са и става идеално. Индрешето казахте, по-късно ще го разходите. Почти, когато е готово сладкото. Уважаеми зрители, видяхте как правят сладко от круши ябълки тук в град Дебелец. Това не е всичко обаче от тази рецепта. Ще престоят плодовете в този съд и ще ви покажем как ще бъдат сварени вече на огън. Бяло сладко и сладко от ябълки и круши. Това са двете рецепти, които видяхме до тук. Първата от Велико Търново, а втората от Дебелец. Сега вижте как се прави десерт от кадаив. Рецептата ще приготви Пламен Митов, управител на хотелски комплекс и музея на виното в град Мелник. Уважаеми зрители, вече сме на този етап от днешната ни среща, в която следва да ви покажем и един от традиционните десерти тук в Мелник. Виждате пред нас продуктите за първи етап от тази рецепта. Предстои да приготвите кадаив по рецепта от Мелник, нали така? Да, кадаив или в Турция, в Гърция, така нареченото кюнефе. То се приготвя, в момента е готов вариант, натрошва се, слага се в тавичка, запича се с масло, задължително с масло, не солю, за малък период от време, около 10-15 минути, след което в днешния случай ще го направим с домашен каймак. По принцип вече много трудно може да се намери той на пазара, но го има. С домашен каймак прави се, сиропира се вода с захар, залива се и след това се поръсва с орехи. На някои места го пръсти с шамфастък, на други места го пръсти с щешник, но при нас го правим с орехи. След като разбрахме какво предстои, сега нека и да проследим как се случват отделните етапи от рецептата. Първо трябва да натрошим кадаифа, като ръси. Ще ми да изключим купора.
На този етап е само това, след това, това ще бъде обкусяването. Това е, след което го заливаме със солюто, с маслото, извинявам се. И се слага в фурната или в пеща. За много кратко предполагам. Много кратко време. Просто да стегне, да се запече. И след това ще ви покажем и следващия етап от направата на ястието. Както виждате, уважаеми зрители, пред нас са продуктите за втория етап от рецептата, която ви представяме. Какво следва да се случи сега пред камерите на фулклорна трапеза? Докато кадифа се пече в пеща или в фурната, ние ще направим захарния сироп. Добавяме вода и захар. Съотношението трябва да е 200 грама вода, около 100 грама захар. Тук е важно съотношението. Важно е, да, защото ако захарта е повече, се карамелизира. Ако пък водата е повече, не е толкова сладка, колко трябва да бъде. Водата вече е завряла. Бавно слагаме захарта. До пълното разтваряне на захарта, вероятно. Пълното разтваряне на захарта, след което се остава малко да поври, при това положение то се сгъстява леко. Сега ще го оставим да поври малко. През това време на кадифа ни трябват и орехи. Може да се смелят, но когато се смелят орехите, те са по-ситни и не се усещат. Другия вариант е да се нарежат. Тогава е ореха едър и се усеща с каймака, който ще добавим към кадаифа и с орехите. Вкуса е за мен лично уникален. След което нарязам орехите, хубаво е да са едро нарязани, да не са ситни, да не са смяни, както казахме. За да се усещат. Точно така, за да се усещат. Мисля, че няма човек, който не обича ядки. А? Сега е време да изкараме самия кадаиф от пеща. Да извадиме. Трябва да се нареже. И да се овкуси. И да се овкуси. Преди това, в момента се сиропа се подготвя. Можем да разтържим съвсем малко лимонова кора, просто за аромат. За аромат, да. При някои сладкиши е важно сиропа да е с различна температура от тази на самия сладкиш. Примерно горещ сироп, студен сладкиш или обратното. Тук важи ли това правило? Да, важи. Хубаво е кадифа да изтине напълно, за да се нареже правилно, да се постави каймака и сиропа да е топъл, а пък кадаифа да е студен. Обратното също става, но при това положение вече каймака ще се загуби, когато кадаифа е топъл. Това е. Надявам се, че каймака е от местните ферми тук в района. В случая каймака от местните ферми, домашен. Може би това е най-трудното в производството на млечните продукти, каймака. Той изисква най-много време, изисква най-много труд и най-много материал. Защо? Как се получава каймак? Ами с разбиване. С много разбиване. И след това се отделя. Постепенно се отделя, не става наведнъж. Отделя се постепенно и тогава се получава хубав каймак, гъст. Според мен вече е време да видим и как изглежда изпечения кадаиф. Се надяваме. Ще видим. Добре, нека да проверим. Изглежда добре. Вие какво ще кажете? Мисля, че се получило добре. Това е продуктът. Просто трябва
съвсем малко дестина лекичко, да може да го нарежеме правилно и след това ще презентираме пред нашите зрители. Къде е вече с необходимата температура, за да продължим? Готовно сме да видим как се случва. Да. Присъства ли кадаифа в менюто на ресторанта ви? Или в семейното меню? В семейното меню присъства. Иначе в обедното ни меню го предлагаме като десерт. Тук и сега е момента да видим с какво ще продължите. Да. Вече кадаиф е готов. Нарязали сме малки парченца. Сега ще го залеем с захарния сироп. Пак трябва да го изчакаме малко, за да поеме от сиропа. Спазвате още една от технологията на майстор-сладкарите, да не изливате цялото количество изведнъж, а постепенно да се случва сиропирането. Постепенно. Постепенното сиропиране. Защо се прави това? Всяко количество от продукта, кадаифа, така да го наречеме, то си, за него си има определен грамаж сироп. Тук в сиропа не е точен грамажа, затова е хубаво постепенно да се залива. И да се прецени колко е необходимо. Колко да? Е необходимо, защото пък и прекаленото количество сироп води до обратен ефект. Ай така, ако го изсипеме наведнъж, не насякъде ще поеме равномерно от сиропа. И пак от едната страна ще е сиропиран сладкиш, от другата страна може да е само хрупкаво и то. Вече изглежда достатъчно напоен като че ли? Точно така. Сега трябва да се изчака малко да поеме сиропа. И след това вече да презентираме в чинията за продукта. Хубаво е да се изчака известно време, за да се напои. Тогава става доста по-добре, доста по-ароматно. Изглежда сполучливо. В голяма част в кулинарния, особено в десертите, по-голямата част от десертите е хубаво да се консумират на следващия ден. Да. За да може сиропите, вкусовете, всичко да бъде както трябва. Сега, бавим една лъжица от каймака. Внимателно го слагаме. Бавяме малка част от орехите. И има продължение. И следва продължение. Щедри са порциите тук в Мелник. Ами, няма лошо. Пак слагаме орехи. Този път само орехи. Само орехи. И може така за финален штрих от сиропа. И това ни е готовия продукт. Чудесно изглежда. Благодаря. Накрая да споделите с нас какви са очакванията ви от този туристически сезон. Лятото те първа предстои. Очакваме добър сезон. Очаквам вече да има по-засилен интерес. Надяваме се българите да има интерес. Пиринския регион е един от най-хубавите в България. Специално лично моите гости и туристи, когато идват,
95% се връща втори път. Тоест, те са доволни. Се надяваме за успешна година. Искрено ви пожелавам това. Благодаря ви за всичко, което показахте на нас и нашите зрители, за гостоприемството тук в обекта, който стопанисвате. Живи и здрави! Вие, цялото ви семейство и екипа тук. Това е от нас, уважаеми зрители. Сега е време да се запишете рецептата на този кадаив, приготвен в град Мелник. Кадаив. Кадаив 300-400 грама. Захар 100 грама. Вода 200 грама. Каймак 150 грама. Лимон 1 брой. Орехи за поръсване. Черноморски забор Еврофолк – едно от първите и най-колоритни събития от музикални празници Еврофолк. 21-то издание на фолклорния форум ще се проведе от 4 до 8 септември 2024 година в две от най-живописните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Заповядайте! Покажете таланта и любовта си към фолклорното изкуство. Завладейте сцената, но и сърцата на публиката и телевизионните зрители. Станете част от 21-я Черноморски събор Еврофолк. Очакваме ви! Предстои да видим и последната сладка рецепта в това издание на фолклорна трапеза. За финал избрахме каша с препечено брашно. Това са едни от най-старите домашно приготвени десерти, подходящ и за мънички деца. Ето технологията и точната рецепта за тези, които не са правили такава каша. Ще я приготви Корнелия Александрова от град Бяла. В
предстоящите минути от фолклорна трапеза предстои да видим как се прави един от най-старите десерти тук в град Бяла, Русенско. Как се казва този десерт? По какви случаи се приготвя? Това е каша с припечено брашно. Това е десерт, обаче предимно за децата. Дечица манички, които трябва да се захранят вече, да яде обща храна. Първото нещо, с което захранват бебенцето, е такава каша с припечено брашно. Как се приготвя? Захарчица. В интерес на истината, и аз съм захранила моите деца с такава. Пече се брашното в сух тиган. Слагаме няколко лъжици брашно. Това количество за една порция ли ще бъде? Мисля, че около две купички ще излезе. Нали? Ами ако... с пшенично брашно я правите? Да, да, с пшенично. Ако е многолюдно семейството, има много деца повече. Да, да. Дали в днешно време се прави този десерт в Бяла? Има майки, които приготвят си още за децата си каша с припечено брашно. Това е предшественика на детските каши, които нашето поколение познаваме. Да. И знаете, че когато е припечено, е по-добро за стомахчето на детето. Като първа храна. А пък какво друго сладко може да се предложи на децата по това време на годината? Ако е по-късно лято, тогава има плодове. Децата ядат пресни плодове, бабите правят компот от пресни плодове. Има какво да се даде. Обаче по това време на годината, ако не е останал сушен ушав да се свари, нали... да се подслади с маджун. Тогава е така, халва също се прави, пак с припечено брашно или с припържено брашно. Баба я правеше халвата с след това слага орехи, като я смъкне от куклона. Нали? И с няколко ванилийки. Като че ли е по-бедна старата българска кухня на десерти, да. Нали? Да, да. По-бедна е. И баклавите също трябва да сложим. Сладките баници, баклавите. Нали? Действително няма много сладки работи. Брашното започна да потъмнява. Да, леко започна да потъмнява. Бих ви споменала един десерт тук от... към Търновско нататък, от другата баба, който е изключително атрактивен и когато сме посрещнали с такъв десерт, всеки се е учудил на превъзходния вкус. Обаче в малко по-късно лято, защото се прави от зелена тиква. Тиква, която се пече, нали? Не тиквички запържени, които са. Тиквите, които се пекат, през лятото, когато са зелени, обелва се кората, нарязват се на парченца, панират се в брашно, отъркалват се в брашно и нареждат се в една тава, намазана с масло. Заливат се с прясно мляко и яйце, както крем-карамел и захар. Пече се до готовност да добие вид като макарони на фурна. И става изключително вкусен десерт. Да, да, да. Надявам се на камерата да се вижда промяната на цвета на брашното. Да, ето малко. Стана така малко като по-народному да кажем бузян цвят или бозав. Нали? Каква готовност трябва да стигне? Очаква ли се да потъмне още? Не.
Почти е достатъчно. Готово, да, достатъчно. И сега ще налеем и водичка. Значение дали водата е студена или топла? Студена вода. Студена вода, да. Ето. Още малко. Бързо се сгъстява. Да. Сега в момента гъстотата е малко както за халва. Нали? Да, да. Малко ще разредим още и ще добавим захарчица. Вместо вода да се използва прясно мляко, например? Може, има някой, нали, използват и прясно мляко, който има или който има по-голяма детенция. Сега ще забележите, като сложа захарта, малко ще промени цвета си. Не е много захар, за децата не е полезно много захар, а и в миналото хората не са използвали много захар, повече маджун или петмес от дини, от захарни метли. Правят ли се ви към днешна дата тези подсладители? Значи... Знават ли ги хора? Аз се спомням, може би преди около 20 години съм виждала. В Бяла имаше и такива преси, някои хора имат за изцеждане на метлите. За маджун имаше. Да, да, за маджун имаше. Но сега не съм чувала. Чувала съм, че в България има такива кулинарни фестивали, на които се възстановяват тези рецепти. Да, да. Хубаво е. Динен маджун и от метла. Сега като говорим за възстановяване на традициите, в Бяла е характерен за харцойското облекло един пищимал, китен пищимал, или тъй наречената задна престилка. Този пищимал се прави от два плата, съшити един за друг, и много интересна технология за набръчкване. Именно зато и на някои места се нарича бръчник. Мен така много ме вълнуваше мисълта да успея да възстановя тази технология. Тя е изчезнала преди много години. Няма такива майстори за пещемали. Наричали се ги праячки, жените, които изработват. Те не всяка жена може да се направи. 4-5 жени в града са правили пещемали. Издирих, питах от стари жени, ако си спомнят нещо, и успях да възстановя и да направя първия съвременен пещемал от стари автентични платове. Като записах цялата технология и я заснимах, за да остане. Просто да остане за... С какво се набръчва? Само бързо да ни кажете. Много е интересна зашиване или... Да. Работи се с няколко игли едновременно. Вървят успоредно. Набръчкват се точно се ботчето през определени жички. Конеца се стяга, плътта се набира. И надолу вече, за да се получи набръчкването в другата част, която не е стегната с конец, тогава се включи моя мъж. Той изработи една пресичка, с която импровизирана, с която притиснахме намокрения плат. Плата се намокря, притиска се, стои така намокрен да изсъхне, както е притиснат в пресата. След това, като се махне пресата, излиза пещимала, който и да седнеш, и да го носиш, плесето не се
разваля. Той си остава така. Нали. Ето сега ще изсипем нашата кашичка. Каша с препечено брашно. Хубаво мирише кашата. Колкото изтива, тя се сгъстява повече. И сега може да си я правите и да си храните децата с нещо, което е изпробвано с годините. Благодаря за тази рецепта. Уважаеми зрители, сега е момента да си запишете необходимите продукти. Каша с препечено брашно. Необходими продукти. Брашно 3 супени лъжици. Захар 2-3 супени лъжици. Вода 200-300 мл. Искрено съм удовлетворена от срещата ни днес, приятели. Надявам се, че и вие. Сега фолклорна трапеза предстои да завърши с песен на фолклорна формация Зорница към Народно читалище Трудолюбие 1884 град Бяла. Преди това държа да ви поканя да гледате фолклорна трапеза и следващата седмица. До скоро!